не започва от вчера. Тя е дълга, сложна, противоречива, като приказка. Без начало и без край. Тук и камъните шепнат легенди. Историята блика като вода. Сведенията от Харамийската дупка край Триград и Ягодинската пещера показват, че тук е имало човешко присъствие от най-дълбока древност. Достатъчно е да изкатерим един зъбер, да се спуснем в дяволското гърло или в някоя друга хралупа, за да открием тайната на сътворението, да усетим магията на тракийската вяра, да чуем гласа на Орфей или вакханките на бог Дионис, да разберем защо ни е така близък духът на деспот Слав и Гордио войвода, на многобройните мумии и юнаци, оставили кости по върховете, нагиздили с подвиг главозамайващите скали. Намираме се в местността Потреба. Тук през 1926 година академик Васил Миков открива каменна плоча с изображение на танцуваща девойка. Сред развалините на езическото светилище археологът намира и други обработени камъни с неясни образи, за които се предполага, че са свързани с култа към Дионис, бог на виното, мъдростта и растителната сила. Те са свидетелство, че на това място някога е имало светилище, а в подножието село, може би Девин, от времето на траките. От тук се вижда Гьостепе, Олукидик, Бяднос, Гребенец, Бабинград. Вижда се като надлан водосливана девинска река Свъча, местността Забрал, където някога се е родило, процъфтявало и загинало древното селище. Гумата на времето е изтрила почти всичко, или по-скоро пепелта на историята е покрила следите от онова драматично и славно битие на тракийските беси. Но това не ни пречи да вярваме, че е било. В историята на Пелопонеската война Тукерид пише: в Родопите живее многобройно тракийско население. Сред него се открояват меченосците, наречени Дии, известни със своята воинственост и храброст, най-скъпото попълнение в пехотата на одриския цар Ситалк. Техните синове били избирани за жреците в светилищата на Дионис. Наричали ги беси, както се наричали и траките от долината на река Въча. Бащата на историята Херодот твърди, че те не били покорявани от никого. Археологическите разкопки на крепостта Градището показаха, че тя съществува в периода 6 век или края на 5, първата половина на 6 век и вероятно в периода 13-14 век. Фактически тази крепост е била построена от Византийската империя в близост до един от трансродопските пътища, какъвто и този, западния. Целта на тази крепост е била да охранява комуникациите по тези пътища, да поддържа съобщенията и да дава сигнали на близките по функция на нея крепости, каквито са Беденската, която се намира по път свързващ западния с централния трансродопски път в района на община Смолян, а също така Градището при Девин има и визуална комуникация, освен с Беденската крепост, с тази на връх Турлата при село Гела. По този начин се осъществявала една комуникация, вероятно чрез светлинни или димни знаци, и се е дала информация за самата обстановка, настъпва ли враг или не. Това е било особено необходимо в 6 век, когато зачестяват славянските нашествия на европейската територия на Византийската империя по времето на император Юстиниан I. Тогава империята, понеже е взета с войни на изток с арабите, няма възможност да отдели достатъчно военен контингент и тя минава
към стационарна отбрана. Според сведенията на Прокопий Кесарийски, който е съвременник и летописец на император Юстиниан I, императорът възстановява, ремонтира и построява нови около 400 крепости на цялата европейска територия, т.е. целият Балкански полуостров, който тогава е в пределите на Византия. Тогава са построени родопските крепости по трансродопските пътища, значи на западния в района на община Девин е Градището. Връзката между западния път, който се осъществява по Девинска река и Широколъшка река, там се контролира от Беденската крепост, съответно крепостта Турлата в Гела, и на юг вече в община Смолян, това е крепостта в местността Търлук, на юг при село Кошници и село Могилица. По този начин е била създадена една фортификационна система, която е позволявала на местното население да се укрие временно в тези крепости. Фактически те не са били цивилни крепости, в тях не се е живяло постоянно. Там е живял военен гарнизон, който е бил поддържан и се е рекрутирал от местното население. За да потърсим връзка между отделните исторически периоди и ролята на отбранителните съоръжения, ще ви отведем при Калето. Докосването до това свято място е едно приключение. Вероятно, то е венецът на народната съпротива срещу омразния враг. Олицетворение на нашите термопили, на саможертвата, която се проявява в дни на сурови изпитания и в името на живота, вярата и отечеството. Когато вървите по пътя към Тънкале, ще забележите огромните каменни блокове в реката, обработвани сякаш с лазерен нож. Тръгвайки нагоре към височината, пътеката извива около също такива камъни, търкали ли се някога със страшна сила срещу врага, спрели, сякаш за да се огледат каква посока да хванат. Погледът ни е запленен от каменното изображение във вид на фалос или на птица. Всеки може да го види съобразно своето въображение. Годините, вековете, а може би хилядолетията почти са изтрили тронът, издълбан в камъка, на който е сядал династът, за да съобщи на своя народ резултата от битката, предстоящата мобилизация или да отправи молитва към боговете. Пред него са заставали с оръжие в ръка най-смелите мъже от племето, девойки огласели седловината с чинели и екстатични танци, посветени колели жертвени животни. На запад е лъката, в която шета Девинската река, на изток древният и съвременен Девин. Но да продължим към цитателата. Пред нас е каменоломната. Ето два блока, приготвени за монтиране в съоръжение